Въпрос преди това. Извинявайте. А, Имате ли нещо против да запазим вебинара, да го запишем, така че след това, който изпрати към нас имейл с запитване и желание да може повторно да прегледа вебинара, да му изпратим това видео? Съгласни ли сте? Има ли някой, който не желае вебинара да бъде записван? Нямаме такава информация в чата. Съгласни са хората. Благодаря ви. Благодаря. Започваме. Здравейте и от мен. През този час, един час, аз ще се опитам наистина да споделя моя практически опит с работа с такива метрики за планиране и анализ и контрол на изпълнението. Каква е моята история? Аз имам две деца. Едното е на 7-8 години и съм го нарекла KPI. То вече, тъй като е втори клас, се държи доста уверено, сериозно, върви напред. Второто дете е на 3 години и аз го наричам OKR. За съжаление, въпреки че е на 3 години, все още е доста неориентирано и по-скоро мога да го нарека бебе. Защо те са мои деца? Защото в компанията, в която работя, може би малко трябва да разкажа за нея. Това е голяма международна компания в авиационния бизнес. Представена е с две летища в България, Варна и Бургас. Имаме няколко сегмента, по които имаме дейност. Един е наземното обслужване на въздухоплавателни средства. Това е един много динамичен, много конкурентен и за съжаление с ниска рентабилност бизнес. Също така имаме търговски обекти и сме отговорни за поддръжката на изключително скъпата и с много капиталовложение инфраструктура на летищата. Това е един много регулиран сегмент. Тоест тези разнообразия в сегментите изискват една много добра координация на процесите, защото ние трябва да отговорим на много високи стандарти за качество, за безопасност, за сигурност при обслужването на нашите клиенти. И преди няколко години така се усети липсата, т.е. ние бяхме много добри в бюджетирането, в едногодишното планиране на нашата дейност, но за съжаление така се усещаше, че при стратегическото ни планиране имаме доста какво да учим, искахме да си подобрим процесите, да систематизираме някои неща, да видим къде сме, да направим бенчмаркинг спрямо конкурентите ни и така дойде идеята всъщност да създадем система за ключови показатели за отчитане KPI. Не, че преди това никога не сме използвали, но това беше или епизодично, или определени дейности. И така започнахме да създаваме тази система. През доста трудности минахме. Аз бях част от екипа, стъпка по стъпка и така 7-8 години бяхме твърди амбициозни. Искахме, понеже в самата компания такава система, такъв систематизиран подход не беше разработен. Искахме да сме първите, бяхме изключително амбициозни. Стигнахме до там, че създадахме над 300 ключови показателя за планиране. Не ви виждам лицата, но предполагам, че очудването ви е голямо, защото 300 показателя се поддържат много трудно, особено ако трябва да се калкулират за две летища. В един момент направихме много голям завой, защото разбрахме, че това е един много голям обем от данни и от измерване. И ние всъщност започнахме да губим пътя и да губим много време по-скоро в калкулиране, отколкото в анализи и в контрол. След няколко години стигнахме до необходимостта да се създадат и така наречените OKR-и. Това стана преди 2-3 години. Тогава използвахме външен консултант, доста по-различен начин преминаха нещата и в момента работим и с двете метрики.
Това, което бих искала в момента да ви някак си така да обобщя проблемите, които аз съм забелязала, че се очертават в компаниите, причините, поради които планирането в организациите е неуспешно. И те са следните. Най-често, според мен, това, което все още се забелязва и не е решено като проблем, е липсата на връзка между стратегическо и оперативно планиране. Това, което и при нас отсъстваше. Скоро четох едно проучване, че около 90% от анкетираните са отговорили, че нямат такава връзка между двете планирания в техните компании. Също така, много често, когато се прави стратегическо планиране, висшия мениджмънт, който е отговорен за това, рядко координира и информира стратегическите цели на компанията с останалите менеджери и дори с служителите си. А пък всички знаем, че когато човек не е въвлечен и не е информиран, той няма как да бъде мотивиран и ангажиран с конкретна задача. Много често се използват грешни бизнес модели или пък въобще не се използват бизнес модели в компанията, или пък служителите не познават бизнес модела на компанията. В нашето двудневно обучение ние ще имаме в началото, в първата част на обучението ще имаме точно такава задача да създадем бизнес моделите, да създадем бизнес модел на компанията, също така да определим ключовите показатели, ключовите дейности за развитие в една компания, според това какъв е типа бизнес. Друг проблем за така наречените умрели стратегии е липсата на подготовка. Това е за мен изключително важен момент, един от най-важните, защото ако ние не сме подготвени за инструментите, които ще използваме и как да ги използваме, особено нашите служители, които ще ангажираме с това, провала ни е гарантиран. Аз мога да кажа, че когато ние започнахме да работим с KPI-те, честно казано, ние го направихме, събрахме се един екип от 5-6 човека, бяхме определени, започнахме да работим, но истината е, че никой от нас до тогава нямаше опит, практика и въобще каквито и да е теоретични познания по тази тема и малко в движение разработвахме нещата. Даже в един момент започнахме да правим ключови показатели за представяне и после разбрахме, че то съществува мисия, визия, ценности и такива неща. Да се разровихме да намерим нашата визия, мисия и ценности. Създадахме ги отново и така. Доста пъти се лакатушихме, тръгвахме напред, после се връщахме назад, така че подготовката за работа с такива метрики е много важна и това хората наистина да бъдат обучени добре. Много не знам защо, но също забелязвам, че е много трудно на висшия мениджмънт да делегира права на по-низшестоящите менеджери. И това декомпозиране на целеполагането също в много компании все още не е практика. А пък тези инструменти, за които ще говорим днес и които ще разглеждаме по време на обучението, всъщност дават точно това. Научават менеджерите да си създават собствените цели и да отговарят и да се ангажират с тях. В най-общи линии мога да кажа, че това са така основните причини, които водят до смърт, колкото и грубо да звучи, на разработените стратегии в компаниите. Сега ще дам думата на Светлана, за да ни каже как може да се справим с тези проблеми. Както често виждаме напоследък Шварценегер в нашите
телевизионни програми, той казва едно много важно нещо. Един план е толкова силен и толкова ефективен, колкото са инструментите, с които той се изпълнява. И точно затова ние фокусираме вашето внимание върху инструментите. Какви са инструментите, които предлагаме като съвременен подход в планиране и анализ на дейности, съобразен с фокуса, ключовите зони за резултат, съобразен с бизнес модел, който действително отразява стратегията на фирмата, съобразен с проактивното участие на хората, които най-добре познават локално техните дейности по екипи и по зони на активност, функции, така че плановете да бъдат постижими като цели и постигнати като резултат. Нашите групи от инструменти, които предлагаме в този систематичен подход за планиране и анализ с KPI, с OKR, е най-напред да се дефинират бизнес моделите, които реално отразяват стратегията. Знаете, че стратегиите могат да поемат различни направления като стратегическа цел и дългосрочна визия за компанията. В резултат на формулираната визия и мисия, както каза Силвия, ние формулираме стратегически цели. Стратегическата цел може да бъде развитие и излизане на нови пазари. Може да бъде оптимизиране. Напоследък стратегическите цели забелязваме от практиката, че формализирано звучат като стабилност на бизнеса във връзка с несигурните времена, които вече съществуват от няколко години. Войната в Украйна, транспортните коридори и несигурност на доставка на ресурси, които са между доставчици от различни локации по света. Така че най-често звучат стратегии от типа стабилност, адаптивност към новите начини на работа и обслужване на клиенти, възприемането на ESG като приоритети в дейността на всяка една компания и внедряването на процеси и процедури, осигуряващи ресурсна ефективност, дигиталната трансформация, гъвкавост в реакция на бързи промени. Едни такива стратегии поставят фокус върху ключови зони за резултат в бизнес модела, каквито могат да бъдат оперативното подобрение и усъвършенстване, внедряването на автоматизирани системи, които освобождават ръчен труд и подобряват достъпа до информация и обратни връзки. Когато имаме ключова стратегия, свързана с подобряване, задържане на клиенти, тогава фокусът ще бъде върху канали на продажби, върху отношения с клиентите. Така формулирани бизнес моделите с ключови зони за резултат, нататък могат да бъдат доразвити в плановете като дейности с ключови резултати, които да се измерват със съответна метрика. Тоест, втората категория инструменти, които предлагаме, са метриките за ключовите зони на резултат. И метрики измерими с често познатите финансови KPI, но и нефинансови KPI. KPI-те са резултативни ключови резултати, които обикновено са постфактум измерваме в края на периода. Те са относително устойчиви във времето и можем да ги формулираме и да ги следваме и използваме години наред. Но само формулировката на тези резултативни показатели не е достатъчна, поради промяната на условието и нуждата да се адаптират целите. И тук влизат в действие третата група индикатори за резултати. Това са OKR-ите, в които се формулират краткосрочни, по-скоро средносрочни цели, показващи спазването на посоката към стратегическата цел, оборудвани с техните ключови резултати и метрики за измерване. Основните разлики, за да можем да бъдем разбрани
ние фокусираме се върху разликата между три категории ключови резултати, така наречените по-устойчиви, по-дългосрочни метрики, които измерваме постфактум, например на база година, на база приключено 3 месечие, насочващите метрики и ключови резултати, свързани с управление на подобрения, оптимизации, инициативи за промени, които да донесат допълнителна полза и стойност за бизнеса и клиентите, и способстващите ключови резултати, така наречените KPI, всъщност, които измерваме краткосрочно, но те са относително устойчиви. Във всеки един момент можем да видим дали те са в рамките на толеранса, който сме заложили в целите на предприятието. Ако трябва да илюстрираме графично разликата между трите категории ключови резултати, то очертавайки сценарии в нашия план, ние имаме червените метрики, това са резултативните ключови резултати за края на периода, края на годината, втората, третата година по стратегическите цели, междинни, които са насочващите ключови резултати, които показват дали се придвижваме в правилната посока. Обикновено те са свързани с формулирането на океари и амбициозни цели, и способстващите, които показват поддържането на потенциал, поддържането на качество, поддържането на способности да се придвижваме напред към стратегическите цели на предприятието. И предлагам Силвия да разкаже за двата цикъла в въвеждане и управление на плановете и метриките за тяхното изпълнение. Да, всъщност при планирането се оформят тези два цикъла, дългосрочния и краткосрочния. Всъщност винаги се започва с дългосрочния и те се различават по една от разликите тяхното времетраене, тяхната продължителност. Дългосрочният процес мога да кажа, че е въпреки че се нарича дългосрочен, той е по-краткотраен, времево изисква по-малко време и са ангажирани по-малка група от хора най-често. Започваме с създаването на бизнес модела, който, както споменах, една от причините за неуспеха е липсата на бизнес модел. В нашата компания ние целият този цикъл го направихме, когато създадахме OKR-ите, създадахме си нашия бизнес модел, определихме си един пул от мениджъри, които ще бъдат ангажирани с целия процес за създаване на OKR-ите и работа на OKR-ите в компанията. Това бяха около 45 човека и всички тези хора всъщност участвахме в създаването на бизнес модела на компанията, очертаване на ключовите дейности за развитие. За мен това е много важен дял и етап и елемент от планирането в една компания, защото ако нямаме фокуса и не знаем кое ни е най-важното, ние може много да се объркаме и да отидем в различни посоки. Когато нашата грешка, която направихме с KPI-те, ние се опитахме във всеки един процес да създадем ключови показатели за представяне. Изгубихме доста време и усилия, докато при създаването на този модел много бързо идентифицирахме къде трябва да ни бъде фокуса и къде всъщност трябва да си създадем нашите OKR, нашата система на цели и ключови резултати. След това продължаваме с нашите цели, изготвянето на стратегията, как да ги постигнем. И идва момента, в който цялата тази централизация на цялата дейност трябва по някакъв начин да я декомпозираме и да слезе на нивото на хората, които ще правят краткосрочното планиране. Най-често краткосрочното планиране се прави на екипно ниво.
дали отдели, дали звена си създават целите. Ако говорим за OKR-ите като метрика, която е избрана, най-често наистина се избира екипно представяне. Има случаи, в които компаниите разработват и индивидуални OKR-и, но сякаш повече привърженици има за екипното разработване на целите. Създават се ключовите резултати, за да могат да се измерят целите. Също така инициативите и задачите са изключително важни и следението и мониторинга, постоянния мониторинг на изпълнението на целите е от основно значение. Прави се честа актуализация, да се види първо какво е състоянието, нужно ли е този OKR да се продължи да се разработва. Има случаи, в които се оказва, че се променили обстоятелства и няма нужда да се продължава работа върху тази цел. И както знаем, теорията е много важна и метриките като форма са важни, инструментите, които трябва да използваме, обаче те не могат да бъдат изпълнени без човешкия фактор, т.е. без хората, които са в компанията. И сега бих искала да ви разкажа малко повече за екипите, които и начина на работа при планиране в дългосрочния цикъл и в краткосрочния. Има различни модели. Единия модел е отгоре надолу, другия модел е от долу нагоре, а има и случаи в компаниите, които се използват и двата модела при създаване на цели и те се срещат някъде по средата. Това, което ние избрахме в нашата компания и при създаването на OKR-ите и при създаването на KPI-те е, мога да кажа, повече модела от долу нагоре. Макар че когато създадахме OKR-ите, ние вече имахме, тъй като имахме създаден вече бизнес план, бизнес модел, ние имахме много ясно създадени стратегически цели и разделихме ги на 5-6 направления и разяснихме ги на менеджерите, които трябваше да си създадат OKR-ите на ниво отдели и звена. И всеки започна да работи по собствените OKR-и, като идеята беше всеки да помисли по какъв начин неговите цели, неговите OKR-и ще помогнат за изпълнение на стратегическите цели. В практиката съществува и все още се използва така нареченото управление чрез цели, което се различава и вече се приема като по-устарял подход в сравнение с OKR-ите. Бих искала малко да ви представя повече информация и по тази част. Може ли един въпрос междувременно? Тъй като ти каза, че има няколко тематични направления в стратегическия план, които задавате към звената. Например, какви бяха тия тематични направления от гледна точка на стратегически цели? Знам например, за една търговска фирма, която си поставя стратегическа цел ръст на продажби, подобряване на клиентска база, разширяване на клиентска база, че такива тематични направления могат да бъдат, например, продуктово направление, в което се подобряват характеристиките, или ако е търговска фирма, портфолио от продукти с по-добри и повече предложения, по-голямо разнообразие на предложения. Второ направление е ценообразуване, в което се оптимизират цените и се прецизират по отношение на сегменти. Трето направление е отношения с клиенти, в което тези OKR-и са свързани с вече на по-ниско ниво, с разработване на
допълнителни услуги към клиента, а мерните показатели в този OKR са свързани с процент на оплаквания, свиване на времена за реакция при проблеми. Какво се случва с тематичните направления в твоята практика, в твоя опит? Примерно едно от направленията беше това, върху което работим от няколко години тъй като ние сме сезонни летища, нашата цел, строго сезонни летища, нашата цел е развитие на трафика през така наречените, ние го наричаме off-peak месеци. Това е едната, т.е. намиране на повече авиокомпании, които да летят целогодишно. Оттам нататъка на каскаден принцип отделите, маркетинг отделите си създадаха техни OKR, които бяха свързани точно с това развитие на привличане на нови клиенти. От друга страна, искаме да създадем различни инсентиви, програма за инсентиви, за да може да привлечем клиентите. Това е друг OKR, който също беше създаден. Ние имаме изключително интензивна инвестиционна програма следващите няколко години. Една от стратегическите ни цели беше да имаме обещания към държавата за изпълнение на тази програма. Една от стратегическите ни цели беше да изпълним това, което сме обещали на държавата. Тоест, определихме другото направление, беше човешки ресурси, развитие на човешките ресурси, привличане на нови таланти, задържане на хора с опит, тъй като авиационния и летищния бизнес е много специфичен и много трудно става прехвърляне от един сектор в друг. Тоест, необходимо е много обучение, сертифициране и така нататък. И за нас е изключително важно в момента, за да задържим персонала си. Още повече знаете, че по време на COVID това беше сектор, който беше изключително пострадал и много хора, много служители напуснаха. Слава Богу, при нас не, но предполагам, че много хора пътуват и виждат проблемите по летищата в цял свят. Една от причините е, защото много опитни дългогодишни служители напуснаха този сектор, отидаха някъде другаде и сега нямат желание да се върнат. Така че ние си определихме нашите критични, така да го нарека, зони в бизнеса и създадахме стратегии за развитие, за подобряване на тези критични зони. И оттам нататъка те бяха подадени на менеджерите и всеки започна да търси къде точно е неговото място, в коя цел стратегическа е неговото място и къде може да създаде OKR, за да бъде изпълнена тази стратегическа цел. Благодаря. Да продължа предполагам, че много от участниците или са използвали, или използват все още управление чрез цели. Създателя на OKR-ите, бившия изпълнителен директор на Intel, смята, че това управление, този подход управление чрез цели е устарял и се опитва и не отговаря на новата действителност и се опитва всъщност да създаде нова метрика, наречена OKR. Един от недостатъците на управлението чрез цели е създаването на годишна цел, която не се променя през годината, без значение дали ситуацията и бизнес средата се е променила. В обучението ще залегнем и ще говорим по-подробно за плюсовите и минусите, за различията между двата подхода управление чрез MBO и OKR. Какво е специфичното за OKR-ите и какъв е плюса на OKR-ите? Защо всъщност те отговарят на тази нова действителност и нова среда? Защото те се създават най-често на 3 месече.
в началото на годината, примерно, или в предходната, ние създаваме всяка година нашите OKR и определяме през в кое 3 месече ще работим, ще ги изпълним. Създаваме си ключовите резултати. Теорията си има своите изисквания и казва, че ключови резултати трябва да бъдат измерими. Това е задължителното условие и е абсолютно логично, защото ние трябва да измерим свършили ли сме си работата с целите или не. Аз мога да споделя от моя опит, че това, което направихме първия път, като създадахме OKR-ите, е, че 80% от ключовите резултати се оказа, че не могат да бъдат измерени. Тоест, така бяха зададени, че резултата може да бъде да или не. Примерно създаване на програма за мотивиране на персонала. Нали, това въобще не е ключов резултат, то е по-скоро задача. Тоест много от ключовите резултати, които хората, служителите, менеджерите направиха, се оказаха, че са задачи. И реално нямаше как да бъде измерено дали сме постигнали целите си или не. След това се създават така наречените инициативи и задачи, с които стъпка по стъпка ние казваме какво ще направим, за да може и във времето, в което ще го направим, кой ще бъде отговорен за това, за да може да следим дали има изпълнение, забавя ли се някакъв етап, ако той се забавя, до какво ще доведе. Тоест, ние да сме наясно предварително, ще бъде ли изпълнен този OKR или не и какво можем да направим и да променим, за да бъде той изпълнен. Ние провеждаме срещи на всяко 3 месече с по-висше стоящия от нас. Също така си правим така наречените наши OKR ивенти на всяко 3 месече, където всички менеджери от този пул, който ви споменах, 45 човека, присъстваме на това събитие и всеки менеджер отчита какво е нивото на изпълнение на OKR-ите, докъде е стигнал, какви трудности е срещнал и какво смята в бъдеще да продължава, как ще развива OKR-ите, ще работи ли по тях или вече няма необходимост от този OKR. Последния път, примерно на последния ивент, се опитахме да обобщим по някакъв начин или да групираме по-скоро проблемите, които се появиха при работата ни с OKR-ите и създадахме групи, които да работят по разрешаването на тези OKR-и. Такъв подход сме избрали ние в нашата компания, но това не означава, че е най-правилният. Това е нашия. Могат да се изберат и различни подходи. Тъй като има така наречения баланс в създаването на OKR-ите, за който също ще говорим по време на обучението по-подробно, но има OKR-и, които са твърде амбициозни и където знаем, че няма как да бъдат изпълнени на 100%, и OKR-и, които смятаме, че могат да бъдат изпълнени. Всички OKR-и се коментират и, както казах, ако се види, че някой OKR не може да бъде изпълнен, той може да бъде замразен, може да бъде прехвърлен в следващия период. Т.е. винаги има една гъвкавост и една свобода на действие, която се дава на менеджерите, за да може това планиране и това изпълнение всъщност на целите да върви плавно. Мога ли тук да се включа с въпрос отново? Значи ти каза, че има различни подходи при първоначалното внедряване и след това завъртането на колелото в устойчива практика на това как се разработват OKR-и в отделните звена. Като първият подход е
каскадата. Тръгваме от стратегическите цели, поставяме тематичните направления, по тематични направления, менеджерите от високите нива в компанията, в изпълнителното тяло, съставят ключови резултати, които трябва да бъдат постигнати и заедно с екипите обсъждат, координират нещата по-скоро като рамка, която се развива надолу, но водена, инициирана от висшия менеджмент. Втория подход е подходът, който ти посочи. Отдолу нагоре. Дава се свободата на екипите, на функционалните звена да инициират своите ключови резултати в тематичните направления, които са дадени като стратегически, но те ги развиват в оперативен порядък. Къде има подводни камъни и предизвикателства във втория подход, който вие сте приложили, и според тебе защо го предпочетохте пред другия каскадния подход, в който всичко се контролира и се въвежда с помощта на менеджери от високото ниво? Да, аз лично мога да кажа, че подхода, който приложихме ние, има доста подводни камъни и ние го приложихме по-скоро, защото нямахме много голяма практика и опит. Но за мен каскадният подход е по-правилният, особено в компания, която е все още млада и прави първите си стъпки в работата с OKR. Трябва менеджерите, които ще създават OKR, да са много добре обучени, да имат опит, за да може да се даде по-голяма свобода на действие. И затова аз бих препоръчала каскадния подход, когато се започва работа с OKR-ите. Това, което примерно са направили Google, споменавам го, защото в крайна сметка те са мастерите, така да се каже, на OKR-ите. Те са сядали, менеджмент, борда на директорите в началото е седнал и е работил с всеки един менеджер, са обсъждали по 1-2 часа OKR-ите. Тоест, всеки борда на директорите е бил запознат в детайли с всеки един OKR. Тогава, когато и ако менеджмент борда е достатъчно добре запознат, такива случаи като нашите недобре зададени ключови резултати ще се елиминират в началото. Може да се ползва и външен консултант. Така или иначе трябва да има професионалисти, които да следят много добре за изпълнението и за структурирането и създаването на OKR-ите. Много често в компаниите има една компания, която се нарича Заланда. Тя е немска компания, работи от 2018 година на пазара. Доста бързо заема пазарен дял, занимава се с онлайн търговия на дрехи, обувки, модни аксесуари и така нататък. Това, което те създават, примерно при тях, е, че създават така наречения OKR асистент. Това е един изключително добре подготвен човек, даже имат и OKR комитет, който всеки, който има въпроси, може да се обърне и да иска помощ при създаването на OKR-ите. Аз преди няколко седмици разговарях с една компания немска в IT сферата, която се занимава с киберсигурност. И тя е млада компания на няколко години с 40 човека служители. Те също са внедрили OKR-и. И това, което ми направи впечатление при тях е, че по същия начин, въпреки че са само 40 служители, те са назначили човек, по-скоро са обучили асистента си в OKR-ите и той изпълнява тази функция да подпомага, да следи, да изготвя заедно с служителите OKR-ите. Това, което ми направи впечатление, тъй като имах среща и с менеджерите и с един-двама служители, една дама от отдел поръчки, примерно ми сподели, че колкото и тежко да идва тази работа с OKR-ите, тя смята, че за много кратко време са имали много добро развитие, ефективност и изпълнение на целите си.
И аз бях много така изненадана приятно, защото служител от ниското ниво да сподели и да установи такова нещо, говори наистина много добре за работата с такива метрики в една компания. Като цяло, опита, който имам аз, в повечето случаи менеджерите и служителите не разбират смисъла на това да се създават такива метрики и да се работи с тях. Смятат го за една допълнителна и безмислена работа. И и всъщност ролята на хората, които внедряват тези метрики е точно това. Да ги убедят, че има смисъл и когато това е добре направено и има резултати, показва резултати, самите участници в процеса ще се уверят, че наистина те са смислени и се заслужава да се работи с тях. Сега бих искала да ви представя съвсем накратко един пример какво представляват OKR-ите. Реших да избера тази стратегическа цел, защото смятам, че все повече и повече този въпрос за киберсигурност в компаниите, особено в по-големите, които работят с чувствителна база от данни, така взема значително място и ще се налагат според мен и значителни инвестиции в подобряване на корпоративната сигурност, информационна сигурност. Със Светлана днес си говорихме, че в Европейския съюз тя е гледала статистика, всъщност може да кажеш, че да кажеш няколко думи. Това стратегическо направление е стабилизация, което масово виждаме като стратегически цели на компаниите сега, след 2022 година, във връзка с COVID-епидемията, във връзка с войната в Европа, в Украйна и отзвука в Европа, показва едно очакване на анализаторите, че вероятно ще започне масово оптимизиране на разходи, включително във всяко едно направление. И на глобално ниво, и на европейско ниво отчета от тези анализи показва, че действително в различни предварително планирани инициативи има съкращаване на инвестиция, съкращаване на разходи, но единствено в IT сферата за автоматизация, за управление на информация, за сигурност на информация, това са единствените разходи, които показват ръст в документа с около 5% средно за европейските компании, което означава, че в приоритетност на своите стратегически цели фирмите действително поставят фокус за сигурност на информацията. Да, благодаря за разяснението, Светлана. Ако се върнем на примера, всъщност ако приемем, че ние вече сме работили с ключови показатели за представяне, единия от тях е примерно ниво на корпоративна информационна сигурност, направили сме бенчмаркинг и сме видяли, че нашето ниво е много по-ниско от стандарта, ние може да си създадем такава цел. Примерно до 25-та година да отговорим на изискванията за стандарт за корпоративната информационна сигурност. Оттам нататъка, използвайки каскадния принцип, можем да си създадем 3 цели. Едната е контрол и управление на системата за реакция, другата е компетенции и познания по киберсигурност и третата е възстановяване на данни след инцидент. Бих искала да се извиня, ако има хора от IT бранша. Аз не съм професионалист в тази тема и някои от ключовите резултати могат да не изглеждат много работещи. Това е просто един пример, с който искам да онагледя какъв е процеса по създаване на OKR-ите. Особено ако имате създадени вече KPI, много лесно, когато имате един KPI, който си е влошил представянето, той ще ви е индикатор, че трябва да направите нещо и да си създадете някакъв нов OKR, който да ви подобри KPI-а.
И сега за всяка една цел ние трябва да се създадем ключови резултати. Няма да влизам в детайли на тези ключови резултати и да ги коментираме. Това, което искам да кажа и това, което искам да ви обърна внимание, е да забележите, че навсякъде има количествен измерител. Тоест това, което споменах преди това, някакво качествен измерител или с това да се отговори с да или не, може се позволява да стане много рядко или само да имате един ключов показател, на който отговора му е да, направих го или не го направих. Виждате, че в повечето че в тези ключови показатели има някакъв диапазон. Тоест, ако вземем първия ключов показател, увеличаване на центровете за данни в Централна Европа от 3 на 6 и то имаме имаме изпълнение в първото тримесечие. Ако сме взели решение с нашия ръководител края на всеки месец да правим мониторинг на ключовия показател на целта, примерно в януари месец ние можем или февруари месец може да сме направили 4 центъра за база данни. Тогава процента на реализация на този ключов резултат ще бъде 25%. И така всеки един. Следващия, примерно, съкращаване на времето за архивиране на данни. Ако е 80 минути, също ще бъде 25% изпълнението. И така във всеки един момент ние виждаме какъв процент сме изпълнили целта и колко имаме още да изпълняваме и дали въобще ще можем да изпълним тази цел в времето, в което сме си определили. След това създаваме инициативите и задачите, след като създадем ключовите резултати. Както споменах и преди това, стъпка по стъпка, примерно увеличаване на центровете за данни. Задача номер 1. Анализ, кои са най-добрите обекти за създаване на центрове на данни. Анализ номер 2. Задача номер 2. Създаване на екип. Задача номер 3, примерно, създаване на процедура за закупуване на оборудване за центровете за данни и така нататък. Създаваме времевия диапазон, разбира се, и започваме да следим, за да можем наистина да имаме един постоянен мониторинг и да знаем на къде сме, какво се случва и можем ли да реагираме на промените. Това исках да ви представя в най-общи линии как изглежда един OKR. Сега ще дам думата на Светлана за едно обобщение на темата. Всъщност в това кратко време опитахме да представим съвременни инструменти в планирания анализ на изпълнението, в които обосновахме защо стария подход, може би част от вас добре познават и подхода на балансираната карта, защото той вече не работи така ефективно и трябва да се въведат техники, инструменти, които дават динамиката и гъвкавостта на това да планираме в крак с времето и промяната на условията, така че да вървим в правилната посока за стратегическата си цел и краткосрочно да преформулираме краткосрочни цели, инициативи и метрики за резултат, които да ни показват, че наистина постигаме подобрение в нашия бизнес и ползи за бизнеса и клиентите. Важните принципи, които дават този системен подход, стъпка по стъпка, запазване на посоката и фокус в работата са: първо, работа с цели и фокус върху приоритетни зони за резултат. Втория важен принцип при каскадата или координацията на тези цели с инициативност на звената на по-ниските нива е принципа на синхронизация вертикална и хоризонтална на тези цели, инициативи и ключови резултати, така че да няма противоречиви, да няма взаимно пречещи си цели между звената, които да пораждат конфликти, да спъват прогреса в изпълнението на нашите цели и постигане на резултати. Третият изключително важен принцип е
непрекъснато наблюдение, мониторинг, контрол, гъвкавост в промяната, когато виждаме, че някаква цел не е актуална като амбициозна цел в момента и трябва да я преразгледаме и да я промениме в по-реалистичен вариант. И ако всичко това се случва стъпка по стъпка, със сигурност практиката показва, че резултатите, които могат да постигнат, могат да надхвърлят първоначално заложените цели за периода. С това приключваме представенето и сме отворени за въпроси и коментар на споделяне на практики. Така че очакваме, ако имате записани въпроси в чата, да споделите своя опит и да зададете тези въпроси. Така, Чавдар Русков. Здравейте. Имате думата. Здравейте. Здравейте. Аз съм Strategy General Management консултант, с Огнян се познаваме добре. И така едната от дейностите ми е да създавам такива KPIs и балансираната карта си използвам, само че може би си я усъвременявам по някакъв мой начин, защото по принцип всяка една теория, той Огнян обича много стандарти да чете, обаче аз всяка една теория, инструмент, независимо от кой е създаден, го използвам само като ресурс и затова съм създал някои мои практики. Сега искам да попитам, когато се създава подобна система, Силвия да ми каже дали отразява и намира ли капацитета на компанията, колко тя може да създаде, за да може да сравни. Защото измеримост на показателите не означава само да са цифра. Точно Значи, така. ние трябва да имаме някакъв таван. Аз имам един такъв инструмент, който съм си го създал. Canvas не ми е достатъчен, за да направя един бизнес модел цялостно. Затова използвам плюс този капацитетен модел, който съм си създал и стратегическата карта, защото това са различни три перспективи. Стратегическата карта може да се използва освен вертикално за инициативи и хоризонтално, за да може да кажеш, ето, моята компания това има, това правиме, такъв искаме да бъде за клиента стойността, която даваме и парите вече, какво получаваме като резултат. Така че да се върнем. Преди да прехвърля топката към Силвия за конкретния отговор от нейния опит, бих казала следното. Ние тук не го споменахме, но винаги когато съставяме KPI, винаги когато съставяме по-краткосрочни ключови резултати, ние имаме бейслайн. И този бейслайн ни дава отправната точка. Отправната точка може да бъде свързана с капацитета, но може да отразява и стратегически намерения за инвестиции и реализация на разширени капацитети. А бизнес модел е красив за това, че той се фокусира и върху партньорства, и върху отворени модели, когато ние не разчитаме само и единствено на собствен капацитет. Така, прехвърлям топката. Да, аз мога да кажа, че това особено OKR и по начина, по който ние създадахме тази модел. Сега аз не мога да кажа, че сме достигнали, как да кажа, съвършенството. Имаме още много да надграждаме, но ние много работихме още от KPI-те, след това OKR-ите и направихме много анализ на много области в нашите дейности и мога да кажа, че би могло да отговори и да даде не само количествено измерение тези метрики, но да дадат отговор на въпросите за капацитета на компанията. И то капацитет в различни направления. Тоест, какъв е капацитета, който в момента съществуващия и с целите ние да определим какво искаме да постигнем.
Тоест, това не е невъзможно, въпросът е как ще бъде изпълнено. В нашия случай ние имахме доста неуспехи, връщахме се, започвахме от начало, но стъпка по стъпка се опитваме в момента така да си поизградим и процесите и стратегическото и стратегическите цели. Аз мога да кажа, че последната година за първи път много ясно, конкретно и точно мениджмънта на компанията показа какви са стратегическите цели на служителите и започнахме всички да работим в тази посока. Това се случи за първи път от доста години. Така че това са инструменти, в които могат да се открият достатъчно области за развитие. Въпросът е да бъдат направени по точния начин. А да бъдат направени по точния начин, трябва да има кой да ги направи и хората да бъдат много добре обучени. Аз няколко пъти го повтарям вече това в семинара, защото, както казах, аз участвах и в двата процеса и видях какво означава това ние да не бъдем достатъчно наясно и да не можем да предадем и начините, т.е. как да работят останалите, които са ангажирани в процеса. Имате ли коефициент за компетенциите на служители? Не, все още не. Това е една област, в която тя не е включена и в стратегическия цел. Тя не е включена и в стратегическите цели. Това е една област, в която доста имаме да работим, включително в момента правим succession planning, анализ на компетенциите на служителите. Определено мога да кажа, че това е място, което ни предстои да развиваме доста. Само да ви кажа, че за мен компетенциите са знания, умения и ценности. Сложете ги трите и ще се справите. Като гледам как работите рано или късно, нали, то в крайна сметка, дори да не е пълна системата, е по-важно да я имате в Точно момента така, и да. да се работи. Планирането е по-важно от плана, както казва Айзенхауър. Желая ви успех! Благодаря ви. Благодаря. Други въпроси? Може да сподели, Силвия, колко време отне въвеждането на първоначално на планиране с KPI и след това прехода с либерализацията на участието, делегирането, властяването на хората да инициират такива KPI и как изглеждаше координацията между екипите? Самото внедряване може би ни отне половин година, мога да кажа точно, но между половин година и 8 месеца. Ние, както споменах, вече бяхме екип от 5 човека. Започнахме да разработваме KPI. Имахме някакви познания, но всъщност не започнахме ние да ги разработваме, а ние започнахме да работим с всеки един отдел. Имахме поставени някакви цели от мениджмънта. Те бяха примерно около 5 KPI-а на отдел. И това, което направихме ние, доста стриктно следвахме, как да кажа, техните заръки, което за мен не може да се поставят такива изисквания всеки отдел да има 5 ключови показателя, защото всъщност те не са винаги ключови показатели. Има различни типове показатели. Едните са показатели за представяне, други са показатели за резултати, но не всички са ключови. Но така или иначе ние работихме с всеки един отдел. При нас всеки бизнес има стандартни показатели. Ние също си имаме стандартни показатели, така че взехме от
стандартните показатели, още повече, че нашия бизнес, както казах, е много регулиран и се работи с много ключови показатели. Използвахме стандартните показатели, създадахме системата, представихме я на мениджмънта. Много сериозно всеки един показател се дискутираше, има ли смисъл да бъде създаден, няма ли смисъл. Създадахме, опитахме се да го измерим, да намерим информация за предходните 3-4 години, ако можем да намерим такава информация, и за следващата година създадахме целите си на база на исторически данни. И започнахме да го следим. Издавахме една книжка, която беше 300 страници. Тоест, първо нашия отдел беше отговорен за изчисление на тези показатели. Създадахме една книжка и аз имах ангажимента тази книга всеки месец да бъде разпространявана и да стига до всеки един служител на компанията. Тъй като не всички служители имаха, разбира се, компютри, даже в началото разпечатвахме по около 10 книги и ги поставяхме на места, където всеки един служител може да ги види. Създадахме си име на проекта и той се наричаше "Да се гордеем с нашите постижения". Накрая на всяка година всъщност представяхме първенците на KPI-те. И хората се чувстваха много горди и удовлетворени, въпреки че имаше и такива, които не бяха доволни и се чувстваха подценени понякога. Но проблема дойде, когато дойде кризата и всъщност всички показатели вече бяха червени и отидаха надолу и нямаше как да се гордеем с постиженията си. Това беше много труден психологически момент да покажем на хората и да им обясним, че в крайна сметка не винаги можеш да вървиш нагоре и въпреки че показателите ти са негативни, това не означава, че не си свършил достатъчно работа. Мога да кажа, че много повече време отделихме като процес на въвеждането на ключовите показатели. При OKR-ите използвахме външен консултант в началото, но това ни създаде също така и проблем, тъй като това беше чуждестранен, не беше българ, не говореше български, а нивото не на всички менеджери в нашата компания е добро на английски и това създаде до някъде и проблеми, защото имаше моменти, в които имаше неразбиране от страна на служителите какво се иска от тях и каква е въобще философията на OKR-ите. Така че използвахме различни подходи за внедряване на различните метрики и едните и другите имат положителни и отрицателни страни. Един въпрос. Вие имате ERP система или аналог за автоматизиране. Каква е връзката на тези текущи краткосрочни цели с дългосрочни KPI-те? Въобще по какъв начин се отразяват в ERP системата? Значи, когато създавахме и двете метрики, коментирахме за това дали да използваме отделен софтуер, тъй като има вече достатъчно софтуери в разработени и за двете метрики. Взехме решение, докато не изчистим процеса и в KPI-те и в OKR-ите, да не внедряваме такъв софтуер. Ние в нашата ERP система, каквато база данни имахме в нея, успяхме да автоматизираме процеса на изчисление. Само на изчисление говоря. И на задаване на цели на KPI-те, но реално това нещо беше направено в Excel. Изчислението, сравняването и така нататък. Когато създадахме OKR-ите, също този въпрос се повдигна. Миналата година имах няколко срещи с компания, която дава такова софтуерно решение. И хубавото беше, че това е българска компания. Има консултанти, които са българи. И за нас би било много добре да използваме техния капацитет, особено когато говорят на български.
Но така и все още не сме стигнали до внедряване на тези метрики в автоматизирани системи, но идеята е те да влязат и KPI-те и OKR-ите в една система. Но аз Когато мисля, че имате задвижен, устойчив да, процес на да, точно така. Но понеже добро процесът все още не информиране. е устойчив и има още някои неща за изглаждане в OKR-ите, мисля, че все още не сме готови да го въведем в тази система. И със сигурност първо трябва да си изчистим начина на задаване, включително все още имаме и някои неща свързани с самия процес, с двата цикъла. Така че може би следващата или последващата година това ни предстои. Но категорично това е задължително условие. Използването на система, в която всеки по всяко време може да вижда на неговия и на другите екипи развитие и изпълнение на целите. Много често, само последно и завършвам, защото виждам, че напреднахме с времето. Много често има компании, които бях чела за един случай, в който те имат плоска структура. Компанията има плоска структура, и което е по-лесно, разбира се, но когато се създава, един от менеджерите създава OKR-ите си в системата и започват различни менеджери от други отдели да създават ключови резултати към неговия OKR. И всъщност така се получава, че се създава една екипност не само на ниво отдел, а и между самите отдели и звена. И всички почват да работят заедно. Добре, видях, че Огнян има въпрос. Ще го зададеш ли, Огнян? Или искаш да кажеш мнение? Аз по-скоро искам коментар да кажа. Бях силно впечатлен на летището на Хитроу в Лондон, как в онлайн демонстрират какви са океарите. Където и да стои човек, там има няколко дисплея, които казват, нали, средно време за да чакате на опашка на граничен контрол, примерно 7 минути. За да минете през митнически контрол, 3 минути. За да не си изтървете самолета от терминал 1 на терминал 2, ви трябва 20 минути да се придвижите. И на практика, в зависимост от обработването на потока, нали, тези целите постоянно се актуализират и човек може да реши дали да пие уиски на някоя промоция, защото има време да ни изтърве самолета, или пък да търчи към метрото. Точно така. Информираността на пътника е много важна. Това е едно от изискванията и е като регулация. Ние още не сме ги въвели, разбира се, но ние примерно имаме поставени така наречени плакати във всеки отдел, в който имаме ключовите показатели на всеки един отдел и имаме ангажимента, в случая е отдела, за който аз отговарям, заедно с менеджерите да ги актуализираме всеки месец. Тоест, ако се отчитат, зависи дали се отчитат месечно, тримесечно, годишно, за да може всички служители да са информирани на къде се развиват техните показатели и също така са поставени и целите. Тоест, всеки един знае от компанията каква е неговата цел и какво е в момента състоянието на показателя. Това все още не сме го направили с океарите, но все пак те са само, както казах, само на 3 години. И все още се държат като бебета. Имаме ли въпроси от присъстващите? Нещо, което бихте искали да чуете. Тъй като времето напредна, ако няма непосредствено в момента въпрос, но в резултат на това, което сте чули, бихте искали да попитате за още информация, имате нашия контактен имейл. Ние ще предадем въпроса и в последствие ще получите обратно коментар. Здравейте, дали Да? бих могла да задам въпрос? Милица Маринова се казвам. Да. Какъв бизнес представлявате? В коя индустрия сте? В фармацевтичният бранш е фирмата, за която работя. Благодаря ви много за интересната лекция.
Исках да ви попитам, тъй като изкуственият интелект навлиза навсякъде, във всяка една област в бизнеса, според вас какво му е мястото в тези метрики и как го преценявате, че може би ще се намести? Мога да кажа моето мнение, след това Силвия ще предостави на теб. Според мен има два типа показатели, които се следят. Общи и специфични. По отношение на общите показатели, вероятно изкуственият интелект би бил полезен, защото има богатство от информация, касаеща индустрии, касаеща иновации и може да бъде полезен. По отношение на специфичните, отново може да има принос, но има човешки аспект. За краткосрочните цели, особено за капацитета, който беше споменат от един от нашите участници преди малко. И този човешки аспект вероятно ще има нужда от участие и принос на хората, работещи в компанията. Да, аз мога абсолютно да подкрепя това, което каза Светлана, защото едното, как да кажа, мога да го разделя на две: работата с KPI-те и с OKR-ите и с тези метрики. Едното е наистина изчислението, представянето, репортуването, но другото е комуникацията и взаимоотношенията между хората. Едната част, да, изкуственият интелект със сигурност ще подпомогне нещата, даже може да свърши голяма част от работата, но комуникирането, анализа, разговорите с хората, мениджмънта, обяснението защо са избрани тези стратегически цели, какъв е пътя на компанията и така нататък, това е процес, който няма как да не участват всички хора. И не случайно ние поставихме и този слайд за различните екипи, защото това е за мен, особено при внедряването на такива метрики, работата с хората е от съществено значение. Ако ние не ги убедим в началото, че има смисъл това нещо, много трудно се случва целият процес, защото като няма мотивация и съучастие, сам да направиш нещо екипа е много трудно. Аз мога да кажа, че ние ходихме във всеки един отдел, във всяка една стая. Нали, ние имаме различен тип персонал. Ние имаме от експерти, анализатори до чистачи, товарачи и така нататък. Но специално с KPI-те слязахме на най-ниското ниво. Голямо предизвикателство беше и много трудно в някои моменти, но се опитахме да го направим. Дали сме успяли навсякъде и дали е имало смисъл всички хора да бъдат информирани до най-ниските нива, все още не мога да го кажа като оценка, но го направихме. Така че в едното Много направление, благодаря. да. Много благодаря. Добре. Други въпроси дали имате? Ако нямате въпроси, предлагам всеки, който желае да получи запис от днешния вебинар за повторно прослушване, обсъждане, да ни изпрати своя имейл с молбата за запис и ще получи обратно линка към записания вебинар. Да благодарим на Силвия, на всички участници за това, че се включиха днес, че имаха интереса, любопитството да чуят от нас нашия подход и виждане по темата. И ще се радвам, ако имате въпроси, в последствие да ги изпратите на контакт. Ами, аз много ви благодаря. Благодаря ви за участието. Тъй като аз съм си изстрадала моите проекти и това, което мога да кажа е, че бих искала и с удоволствие бих споделила моя опит и някои грешки, които сме ги направили, да не се повтарят при вас, или пък някои успехи, които сме имали, просто да бъдат взети. Това е от мене. Надявам се наистина да съм ви била полезна и се надявам да се видим на обучението. Ако имате още интерес за повече детайли, ако имате намерение за себе си да планирате инициативи, следвайки тези, използвайки тези инструменти, заповядайте в нашия курс. Имаме обявени дати. В края на този месец, следващия месец,
През декември ще имаме дата и там ще можем да мислим и да упражняваме и да прилагаме повече от тези инструменти. Приятен ден! Довиждане! И приятен уикенд! Хубава вечер! Довиждане!